Давай! Супер! Хайде, следвайте оттам като шимпанзета! Заедно! Да! Я помиришете, какво миришат маймуните, я? Я сега покажете как се влачите един друг. Добре. Нещо друго. Ами не знам. Я ето не знам за крака пието да бъде. Ами не! Трябва време, не бъде. Иди там. Ти ще кажи, ти тога. Ти! Тате, кажи кога си готов. Давай! Е, тежка, да. Янин, коя ти го довлачи? Я! Ани, амен! Супер. А, Нинко, а да ми кажеш за котенцата са като децата. Едно да ли го кажеш, мали? Стой тук разкрачена, ще правя на ме. Стой тук така разкрачена. Ето така. Ето за, за да се вижда. Разкрачена бъде. Сега! Стрижите! Ема малко пъдна към мен! Загаси. Искаш ли да виж състезание по това тичане? Ани, виж! Ани, кога да ми кажеш за котенците са като децата? Котен, котен. Потен, котен. Котенцата са като децата. На всякото в гръчетата са отцата. И те обичат весели игри. И те си имат майчици добри. С тях, дечица, не бъдете лоши. Помагайте им кой с каквото може. Наместо да ги маската с ръце, сипете им в паничката млекце. В свободното си време не скучайте, а по-добре с тях се заиграйте. И аз винаж с котенце играх, и вярвайте ми, падна страшен смех. Но има и такива лошоти, завързват на опашките коти. И котенцето хуква, ахахах, и котенцето хуква, ахахах, съвсем не, съвсем не за смях.